На днешния ден през 1456 година армията на Януш Хуняди разбива османските войски, които са обсадили Белград. Януш Хуняди, още Ян Хунияди, Сабинян Янко или Янкула войвода е унгарски държавник, роден е през 1387 година в болярско семейство от Влашко, преместил се по-късно в Унгария. През 1870 умира Йозеф Штраус. Йозеф Штраус е австрийски композитор. Той е син на Йохан Штраус и брат на Йохан Штраус син и Едуард Штраус. През 1981 Мехмет Али Акджа е осъден на доживотен затвор. Мехмет Али Акджа е турски терорист от националистическата организация Сиви вълци, който стреля по папа Йоан Павел II на площад Свети Петър на 13 май 1981.